Здравейте! И днешния ден остава необичайно горещ, след което ще започне захлаждане. И днес температурите остават без промяна, като очакваме стойности от 33 до цели 38 градуса. Заради продължителния период с горещини, за цялата страна днес е в сила жълт предупредителен код за опасно време. Избягвайте престоя на открито, особено в следобедните часове. Ще бъде и много слънчево. Временни заоблачавания ще има в западна и северна България, но почти без валежи. Освен горещ въздух, през последните дни се пренася и голямо количество прах от сахара. Отутра обаче концентрацията му ще започне да намалява. Слънчев и приятен днес е денят и по Черноморието ни. Температурите достигат 31-32 градуса, морската вода продължава да се затопля и достига до 24 градуса. Вълните на морето ще бъдат до половин метър. Слънчево и подходящо за разходки ще бъде времето и в планините ни. Следобед облаците времено ще се увеличат, но валежи са малко вероятни. Вятърът от юго-запад ще задържа температурите високи и на 1500 метра ще достигат 23-24 градуса. От сряда до в страната ще започне да нахлува по-студен въздух и атмосферата ще стане нестабилна. На много места ще се развиват грамотевични бури с интензивни дъждове. Ще има и висок риск от градушки. Температурите ще се понижават и към края на работната седмица максималните ще бъдат под 30 градуса. В неделя и понеделник ще се радваме на повече слънце. Такова време ни очаква. Останете с нас. Приятен ден на всички.